аз съм Теди отида снимам при мене. При мене. Да, той при малко снима епизод. И аз сега реших да снимам, ще го снимам 3 минути. Ти колко го снима? Ден. Ден. Значи 15 минути. Или 13. Колко ще си установиме къщата? Да видим в пекарната какво има. Печките ще вземем. Така, обсидиан и хляб и панталони. Така. Това е честа, двете печки, тук ще се правим мината. Почвам сега да правя. Взема дърво. Така. Купаме 2 блока. Това е втората ми поредица в този профил на Майнкрафт. Първата ми натраля, третата ми е на Don't Starve. Така че ще снимам на бая поредици, но ще видя кога ще снимам на другите. Днес може да снимам на Don't Starve. Но не знам. И ще събера излишното дърво. Бая дърво. И да, той ендърмен се заглуши майче. Той нещо прави сега с OBS и не знам. Терария вече заснях 5 майче епизода. Да. 4. Да. Това тук. Махам излишното дърво, което ще ни трябва да е. И да, това за сега. Добре се получи този епизод. Много не се няма това офертата. Емералда 4 хляб. Марикоче. Съм боската в глобалата. Да, леко съм болен, както споменах в миналите епизоди. Ще качам някаква клипа, но ще видя така. И да, това е мод скин. По принцип е един друг, ето, така му името. Джубъра нещо си, пуснете командите. Може да си ида. Ако видява. И това е първи епизод. Ще видя кога снимам втори епизод на Minecraft Iron Survival. Ще видя дали така ще го кръста Iron Survival и да видим. И коментирайте и оценявате и